честита победа. Много важни три точки. Пречупихме Монтана. Благодаря, да, наистина е така. Всички мачове са важни. Да, Монтана е директен противник за баражи. Мисля, че днес с оглед на показаното отбора заслужаваше победата. И така и както се случи. Два гола пропуснахме също доста положения. Да, радващо е, когато създаваме положения. Лошото е, че когато ги пропускаме, но така и не винаги в футбол може да се вкарват много голове. Но съм доволен от това, което отборът се показа като колектив, като показаха характер. И така. Много нахъсано играха момчетата. От тук нататък обаче следва следващият ни матч, гостуване. Точно така. Това, че днес сме спечелили матча срещу отбор на Монтана, нищо не значи. Три точки за мен. На добра игра три точки. Трябва по същия начин да продължиме и още да се подобриме играта в интерес на истината. На мен това, което ми се иска. Имам още по-големи изисквания към момчета, понеже вече им знам възможностите, знам, че могат още повече да по-добро лице да покажат. Така че няма място за отпускане. Ако не вземем другите матчове, какво е значение, че сме победили Монтана? От тук нататък гледаме напред и се борим за второто място. Бориме се за промоция във втора лига. Убедително вървим напред. Издържаха психически момчетата. Първия гол беше много решаващ. Да, наистина така. Психически момчетата трябваше да още да бъдат малко по-спокойни според мен. В началото на матча започнахме припряни. Действията им бяха такива, които на мен не ми харесаха, но в течение на матча се подобриха нещата и както и второто поне започваме добре. С два гола мисля, че причупихме отбора на Монтана. Определено ги причупихме. Гледаме напред. Благодаря ви за този разговор. Благодаря и аз.